Регионалната лекарска колегия отличи най-добрите медици в три различни категории. Наградата за дългогодишна дейност в областта на медицината си поделиха двама лекари. Това са доктор Петра Атанасова и доктор Умник Кеворкян, които са единствените общопрактикуващи лекари в община Стамболово. Работя от 53 години тази професия. Обиколил съм доста здравни участъци. Работил съм в спешно отделение дълги години, работил съм в инфекциозно отделение, бил съм лекар в Либия около 3 години и половина. Старал съм се постоянно да бъда в услуга на хората, на пациентите и то денонощно. В категория «Ти си нашето бъдеще» наградата получи доктор Десислава Стамболова. Само на 29 години тя вече се грижи за пациентите в хирургичното отделение на Хасковската болница. Доктор Стамболова благодари за отличието и призна, че не очаквала то да дойде толкова рано в кариерата й. Тази номинация и съответно награда представлява не само стимул, но и отговорност. Стимул да продължавам да работя със същата мотивация, отдаденост и отношение към пациентите и за в бъдеще. И най-вече ангажимент към колегите, които са инвестирали толкова много в нашето развитие. Лекар на годината за 2023 година стана също хирург. Отличието бе връчено на началника на отделението в Хасковската болница, доктор Живко Желязков. Той се грижи за пациенти вече 40 години и прие наградата с огромно вълнение. За оценката на приноса, който имаме към пациентите, хилядите пациенти, преминали през годините и оздравяли, разбира се. Медиците получиха грамоти от областния управител на Хасково Гинка Райчева. Церемонията лекар на годината се организира традиционно в навечерието на Деня на Св. Иван Рилски Чудотворец, който е и празник на българския лекар.